Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева и имам удоволствието да бъда водеща на фолклорна трапеза. Както още миналия път ви обещах, днес пребиваването ни в град Баня, Карловско, продължава. Припомням, в предходния брой на предаването ни видяхте как жените от групата за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1914 година готвят триеница, ястие с настъргани картофи, сланинка с праз, бял боб в гърне и биди. Днес ще проследим в детайли приготвянето на тутманик, постни сърми и ушав. Горещо препоръчвам, останете пред екраните от първата до последната минута на днешната ни среща. Здравей, приятно ми е да сме сега тук до масата с теб. Би ли се представила за нашите зрители? Да. Как се казваш, на колко си години? Аз се казвам Бонка Канделева. На 75 години съм, живея 56 години в село Баня или сега град Баня, но съм родом от село Красново, тук съм снаха от много години. Какво ще ни покажеш днес? Ще ви покажа тутманик банянски, който е много популярен. Аз като съм дошла в този дом, където съм, заварих само свекърва ми и от нея съм научила тези неща, защото майка ми не ме е научила, защото аз дойдох тук на 19 години. Съвсем млада. Съвсем млада. И затова тук съм се научила и си го правя много често на събирания, за вкъщи. Кажи ни какви продукти са необходими. Сега най-напред брашно. Правя го с кисело млеко, не с прясно. Едно пакетче мая, три яйца, като едното яйце го оставям за намазване, солчица, захарчица за маята, сиренце, после за правенето и масълце задължително и свинска маса, защото така си го правим, става по-хубаво с свинска маса. За колко време се приготвя? Ами, горе-долу се приготвя за 2 часа, 2 часа и половина. Това означава, че домакинята трябва да стане по изгрев. Става по изгрев слънце, нали? Като искаш да го направиш по-ранко, ще станеш в 5 часа, в 6 часа, за да може до сутринта да е готово. Ами, да започваме тогава. Да започваме сега. Най-напред слагаме една чаша хладка вода, слагаме едно пакетче мая, натрошаваме го. Водата трябва да е хладка, трябва задължително. Да е хладка задължително. Слагаме една лъжичка захар. И слагаме една лъжичка брашно. С връх. Да, с връх и започваме да бъркаме, да се разбие брашното и маята. Какви традиции донесе ти от твоето родно място тук и какво наследи тук, когато дойде? Ами, да ви кажа, аз не съм донесла кой знае какво ли, защото малка съм била, завършила съм в Копривщица гимназия. Оттам 62-а година работих, има в Красново почивна станция, там работих. И оттам се омъжих и дойдох тук и почти нищо не съм донесла, защото съм дошла малка. Каквото съм наследила от тук, този костюм е от свекърва ми, която сега, ако беше жива, щеше да навърши 100 години. А, съвсем автентично. Да, всичко е от нея. Всичко е от нея. Сега, докато стане маята да чупне, през това време ще си отсеем брашънцето. Колко брашно? Еми, горе-долу 1 килограм, колкото поемат продуктите. Вкъщи, като си правите тутманик в нощ, ви ли си го месите? Ами, в каквото имаме, защото те неща ги няма вече. Това е
Това корито и на 80 години. На 80. Колко много баници и тутманици са замесени тук и питки. Правили са много. Някога са пекли хляб. Например, моята майка и даже по-големи бяха нашите вкъщи нощвите. Тя е правила по 10 хляба. По 10 хляба и пекла. По 10 самуна? Да. Ами не. Не самуна. Хлябови обли в черни тави, самажиха там с олювци. Това го помна, нали? От майка имах ми фурна. Но сега той фурни няма къде. Така. Сега правим кладенче и подготвяме, докато стане маята, да замесене. От колко време участваш в самодейния състав? Участвам от 13 години, понеже през тези дълги години, които съм била тук, преди 28 години, ми почина едното момче и аз нямаше как. След това съпруга ми и вече останах сама само с един син и реших, че трябва да участвам някъде, да се развличам. Не може само да мислиш все едни неща. И така. Така започнах. Какви песни пеете в групата? Ами, пеем пролетни песни на хоро. А играете ли го? Играем го. Играем много хубав лазър. Значи, слагаме 3 яйца. Така, една лъжичка сол. Аз си сложих тук, но няма нищо. Ето така. Слагаме и млекото. Маята е почти готова. И ми почти, па то после ще в таса с това. Сега слагаме и маята. И започваме най-напред с лъжичката. Като казваш, че пееш, има ли песни, които си научила от твоята майка, баба? Или всичко от свекървата и тук местно? Всичкото от тук съм научила. Майка ми, те по полето са работили, вечер се прибират късно, аз ученичка не се прибирам. И всичко тук съм научила. Всичко дължа тук на банянци. Сега започвам вече с ръката. Какъв е основният поминък на хората тук? Ами, основният поминък някога беше завод 15, тракторния завод, Сопот са заводът, имаше много предприятия, почивно дело, там имаше 3-4 стола деца храниха, вили, изобщо някога беше, но сега само Сопот завода остана сега. А минералните бани? И минералните бани, което е за баня най-хубавото. И много хора идват на лечение.
Кални бани има за лятото, Панче има, Централна баня, сега откриха Царска баня и така. Сега ще сложим още малко брашенци. До каква готовност трябва да се умеси тестото? Ами да поеме малко, да стане малко твърдичко. Правиш ли обредни хлябове? По какви поводи? Правя пита. Слънце правя. Много хубава, но сега решихме това и по-популярно. И е местно. И е местно, да. На кого си предала това умение? Ами да ви кажа, на никой не съм го предала за сега, защото няма на кого. Живея само с един син, който няма семейство. Сами, така че няма на кой да го предам. Който иска, може да се научи, защото и аз не съм се научила от никой, просто като има желание човек, се учи на всичко. Има откъде. Да. На никой не съм отказала да му предам, да му кажа как се прави, какви продукти се ползват. И така се пресява, докато се използва цялото брашно. Еми да. Да, защото то стана трохи, които полепват по тестото, пък не трябва да е, трябва да стане по-гладко тесто. Колко време му трябва да втаса? Еми, трябва му сега поне половин час да втаса. След като го направим, половин час горе-долу 40 минути да втаса, мажим го с разбежелтък и го печеме и така. На колко градуса и колко време? Еми, горе-долу на 200 градуса за 35 минути, 40 става, защото то по-лесно се изпича, когато и с мая. Когато е прясно с сода, по-бавно се изпича, защото самото тесто е по-твърдо. А това е си по-мекечко. Това е важно да се знае за тези, които те първа започват да се учат да приготвят такива вкусоти. Още малко. И готово. Като го умесите сега, тогава ли се оформя и готово втасва? Или първо втасва и после се... Сега, според мен, аз така го правя. 15 минути го остава да си почине малко. И след това го направя на топчета. И си стопявам мазнината. Натрошавам сиренцето и готово за... да се прави вече в тавата. Сега, според мен, е готово тестенцето. Сега да го оставим и така малко. Да почине. И после ще продължим. Докъде стигнахме с приготвянето? Приготвянето, стопяваме мазнината и започваме да го правим с сиренцето, да го разточваме на ръце. Само да уточним, че мас и масло. И масло. Мас и масло. Сега мазнината е готова. Сваляме от котлончето. Така. Какво правим? Сега си късаме парченца от тестото. Правим го на топче. Намазваме малко тавата. Лепливо. Сега всяко топченце го топим в мазнината и в другата тава го разпъваме. Ето така. Малко като мекичка. Да.
Растила ми го в тавата. Тлага ми сиренцето. То достатъчно си е поело мазнина от тестото. И сега навиваме така. И ето така навиваме. Ето връзваме го така. И готово, слагаме го в тавата. Отрязваме друго. Наистина домакинята трябва да бъде много работна и да обича семейството си, за да им приготви с любов такъв тут мани. Да, разбира се. Разбира се. Няма време. И хубавото нещо отнема време, разбира се. Само няма нищо. Колко често го приготвяш този от маник? Ими, зависи. Когато имаме гости, по различни случаи, за рождени дни, за именни дни. И така. Казваш, че ето виждаме тук, разтопяваш мас с масло. Да. Ами, гледат ли се прасета тук в баня или маста? Откъде се взимате? Някои от хора с по-големи семейства и до сега се гледат прасета, но много са малко вече хората, които гледат. Ами, и магазина. Купуваме от магазина, мас готова и... Какви други животни си отглеждате тук в сега? Ние предимно кокошки отглеждаме. За яйца, за месо. Гледали сме преди години, се гледахме по едно теленце, вземем си го малко, но понеже сме малко семейство, само с сина ми живеем. И сега не гледаме, само кокошчета се гледаме. А в градината какво съдите? Ами в градината зеленчуци. Предимно краставички, домати, чушки. И предимно аз обичам много цветя. В градинката задължително трябва да имам хубави цветя. Какво е селски дом без цветя? Да, да. Кои са твоите любими песни? Ами... Всички песни, които ги пеем тук с групата, ни са любими. Играем право хоро. Много е популярен тук Банянския Лазар, който го няма в околията. Те са специални песни за него. И предимно го играем на Великден. И на Гергьовден се изпраща. Има си специална песен да отиде си Лазара. Ще ни запееш ли нещо? Някоя песничка и така част от някоя песен. Ами, хайде за отиде си Лазара. То той си отиде, нали? Отиде си Лазара, де ми ролю бояно. Ей го долу по цело, де ми ролю бояно. Тичай мари, стигни го, де ми ролю бояно. Дай му пара, върни го, де ми ролю бояно. На мен ми се иска пак да ми разкажеш малко за носията и по-конкретно за пафтите. Автентични ли са? Какви са? Да, това са сукмана, ризата и пафтите са от свекървами. Тя е родена в Сушица до Карлово, квартал Сушица. Но се оженила на 15 години и тя не е имала нищо, защото е дете дошла. И тук си е направила
с окманите, тук сама си приела, сама си такала и това са от нея. Сребърни ли са? Да, да, сребърни са, нявгашни са, не са имитации, както сега. Това си са от нея скъпо наследство. За мен това е скъпо наследство. На сватбата ли ги е получила тези пафти или? Еми на сватбата, да. На сватбата ги е получила. А плитките отзад, дето висят? Еми плитките... Сега имаше свекърва ми, свекър ми една сестра, която ги правеше от коса. Тя ги правеше. И сме ходили, понеже моята свекърва беше много мираклийка да се обличам с носия, да играя още като съвсем млада. Като съм дошла, съм научила то прочут банински лазър. И тя ме водила там при лелията ми, правила още от тогава косата. Да си имам коса, не е от моята коса. И не я си я пазиш от това време. Да, ами от преди 50 и повече години. Престилката? Ими престилката също. И престилката също от нея. Как ги съхраня? Как съхраняваш носията? Ими... Нещо по-специално? Ми не, по-специално лавандули слагаме, орехова шума и така. И я вадите за празник. И я вадим за празник, да. Ти с някакво ръкоделие занимаваш ли, се бродираш ли, преди бродирала ли си, такава ли си? Специално обичам много да плита. Блузи, терлици, чорапи. И пак тя те е научила, така ли? Еми да, тя ме е научила и по-специално аз съм се научила, като има желание човек да се научи. Тавата вече е напълнена, тутманика е направен. Така, тутманика го направихме, останалата мазнина ще я сложим така отгоре, върху всяко топче. Така... В този случай предварително не трябва много да я омазняваме тавата. Ами, защото лагаме мазнина и без това, тестото то също, като го топим топчето в мазнината, се намазнява. И няма смисъл предварително толкова много да го намазняваме. И нашия тутманик е готов. Оставаме го да втаса вече. Като втаса да напълни тавата, ще го намажем с жълтъка и ще го сложим да го изпечем. За колко време пак да повторим? Еми, горе-долу половин час трябва да втаса и 40 минути да се опече. На колко градуса? Еми, на 200 градуса. На 200 градуса за 35-40 минути е готов. Добре, да го направим. Да го направим. Тутманика в таса, уважаеми зрители, втори път. Сега е ред на последната манипулация преди да го изпечем. Какво се случва? Разбиваме с жълтъка, с малко олио и с четцица го намазваме отгоре. Ето така. За да има хубав цвят. Да има хубав цвят. И да ни пригаря толкова много. Вижте, че е така бухнало добре. Да. Отгоре може ли като питка да се поръсва с някакви семки, сусам, така или... Не, понеже то си солено ястие, нали? С сиренцето и солено. Виж, ако е питка, може с сусам, с други подправки, но това не. Това само си е чечето. Така, стигна ни вече да го намажем и готов да го слагаме да се пече. И да го слагаме. Ай. Да се пече.
Тутмоника е опечен, напълнила е тавата, хубава коричка има. И хубаво ухае. И сега последната нещо, което трябва да направим, намазваме го с масло, за да може да умекне, да му умекне коричката. Така. Колкото по-обилно се намажи, по-хубав, по-мекичък става. Аби, който си го може, си го може. Личи си. Вижда се, че не сте го правили един и два пъти тоята от маник. Много, много пъти. Много пъти. Ръцете си знаят сами май вече. Еми, ръцете, умът, аз не записвам какви продукти, защото си ги зная и така. Сега. Сега завиваме го отгоре с хартийка да умекне. Покриваме го с домашно такан мисал. Това е от моята майка, ми е подарък от моята сватба. Ето, ето, завиваме го така. Да си обиколи нивата, да умекне. И след това на хубава трапеза да бъде изяден с удоволствие. С хубави хора да бъде изяден. Това е. Аз искам да ми кажеш само за месала. Виждаме, че е изтъкан много, с много тънки кунци. Отстрани има изплетено. Да, на ръка е плетена дантела. Еми, това е така, но на стан. Това е... Някога са го боядисвали. Родителите ни имаха стан, тъчеха също и аз, макар че тук вече бях оженена. И там на моето село майка ми имаше стан, там съм си такала и аз пътечки, платно, нали. И ролята на месала е предимно да се... Да се покрива, ето особено това за официални случаи, както за гости, за сватби, така е. Благодарим ти много за рецептата, за отделеното време, за внимание. А вие, уважаеми зрители, запишете си рецептата и не пропускайте да си направите този ароматен тутманик. Тутманик. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Яйца 2 броя. Кисело мляко 1 кофичка. Мая за хляб 1 купче. Сол 1 чайна лъжичка. Захар 1 чайна лъжичка. Масло 125 грама. Свинска мас 200 грама. Сирене 400 грама. Вода да пие, драга, но...
2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Фолклорна трапеза продължава с следващата ни готвачка от баня, а това е... Иванка Петкова Муратева, си казвам. На колко си години, Лели Ванка? 73 години съм. Какво ще ни изготвиш днес? Ами днес ще ви изготвя една традиционна гозба. По време даже, да ви кажем, това на пости, когато свършат зимата, спочват тези великденските пости и тогава се правят постни гозби. Една от тези е сърмички с лападиц. Вече пролета е дошла, лападица е пораснал и хубаво е с пресни, с такива продукти да се приготвя тази гозба. Какво включва? Кажи. Ами, трябва най-напред да имаме листа от лападиц. Тези в бираги в градината, но те имат отзад една много дебела жила, тази, която е. И затова най-напред, като ги набера, измивам ги хубаво и с нощчето много старателно махам дебелата жила, която е отзад. Така, приготвените листа се слагат за много малко в вода, гореща, но да не е съвсем вряла, някъде между 80 преди да заври. 80-90 градуса, за да може листата да умекнат и за да след това да се свиват. Ето така се махат тези жилки отзад. А трябва ли да е подсолена или... Но може много малко. И така тези листа след това ги слагам във водичка и ето приемат такъв вид, вижте как са умекнали вече и са готови за свиване. В това време, като си приготвя нещата, какво друго е необходимо? Предварително е хубаво всичко да си приготвя. Пресен лук, едно морковче се слага, ориза предварително го измивам в студена водичка. Приготвям си домати от консерва, червен пипер, черно пиперче, както казва там лутито, нали? И след това подправките, които са необходими, е гьозо, джоджина, нали? И магданоз. Това са. И олиото е вече в началото. Слагаме го на той на котлона, добавяме олиото и след, докато олиото загрее, ни режем лука. Да, лука на ситничко се реже така и пресния лук е и той е ароматен. Нали? От градината. От градината, разбира се, като още сме го засяли есенно време. Казваме, че есенно време има така едни малки балучка, се казва, и го сеем още рано. Толкова, като... Да. И да, олиото загря и го слагаме лука. Това е. Лекичко се запържваш, защото не са много полезни за пръшките, нали? Но, колкото да умекне. Колкото да умекне, той е много нежен, нали? Не като този стария лук, тъй че не му е необходимо много да се така да види. В това време слагам и малко, режем морковчето,
когато може, морковчето е възможно и да се настърже на ренденци, но може и да се нареже на малки. Според вкуса и предпочитанията. Предпочитанията, да. Друго нещо казвам също, когато домакинята разполага, много е хубаво и ароматно, ако има пресни гъби. Гъбите също така се измиват, нарязват се и се слагат за по-голяма рехавост се получава в той. Това местна рецепта ли е? Тази рецепта я знам от моята майка. Моята майка да е жива здрава в момента е на 98 години навършени и е започнала 99-та и е жива и здрава и е подвижна. Така. Това е много хубаво. На какво ли се дължи това дълголетие и жизненост? Да ви кажа първо. Аз смятам, че това е ген, защото нейната майка също почина на 96 години и то може би тя можеше още време да живее, но падна жената и след това вече много трудно се залежа и за това. Второ, моята майка води много здравословен живот. Тя спазва всички религиозни пости. Всички. И тези коледните пости, и тези великденските пости. И в събота и в сряда и в събота не консумира никакви животински продукти. И на това смятам. След като позапържиме малкото и добавяме доматките. Към той. И тя е хубаво така. Приготвим в това време магданошчето, подправките. Най-популярната тазието е джоджина. И без магданошче не може, без джоджинче. През зимата, когато е, за всеки сезон, според мен си има, някога нашите баби не се консервирали нещата в буркани, както сега го правим ние. И тогава, през зимата правят се сърмички от зели. После започва сърмичките от лападис, после лозовите сърмички и после от пълнени чушки и за всяко нещо си има. Тоест яде се според сезона. Според сезона, без да има никакви консерви, което според мен е също здравословно. Ти от колко време участваш в групата? Аз участвам в групата още от самото и създаване. Когато е преди, като начално аз съм пенсионерка, учителка и в училище имаше такъв имаше хор към училището и след това към читалището всъщност и слагам сега тези магданошчето и той и махам го от котлона. Котлона повече няма да ни трябва. Изключвам го. И още малко оставя от подправките. Не е хубаво червения пипер да се слага, за да не пригори и лош вкус след това. С това слагам червения пипер и малко черно пиперче за вкус. Сега запръщицата вече е готова и може да пристъпим към свиване на сърмичките. Точно така. Сърмичките, това е удобството, че листенцата са умекнали. Взимаме от плънката, като ги слагам така в началото, от широката част и загръщам, за да може ориза да не излиза от листото. И така го свивам хубаво и го нареждам в чиника. А след това го подреждам или в тавичка, или в гювече. Имам такова в гювечето. После ще го
печеме там в фурната. Добавя се, много важно е за сърмичките да се спази и пропорцията за ориза. Винаги на една чаша ориз слагам 3 чаши вода. Лекичко подсолена. Ето, той сърмичка. За да може да набъбне ориза. И в продължение, не е хубаво на много силна такова, на силна фурна, някъде към 200 градуса. Може след като заврят да се намали и на 180 градуса, като ако е в тавичка, отгоре винаги слагам фолио, за да може, листата са много нежни и да не пригорят отгоре. Слагам фолиото. И за колко време стават? За час и половина стават. Готови на по-бавен огън. Всичко, всяко нещо, което е на по-бавно, става по-вкусно. На нашите майки и баби са били по-така вкусни нещата, защото на много бавен огън са на печка, не на нашите съвременни сега, тия котлоните и той са по-бързи. И затова е хубаво на по-бавен огън. Споменахте, че в училище сте участвали в такава певческа група хор. Да, да. Много, много дълго време имахме. Но тогава не бяхме такъв изворен фолклор, ами бяхме хор така за градски песни. И след това вече към читалището, след като се пенсионирахме. Аз съм вече 20 години пенсионерка. Жива и здрава да сте, да стигнете и възрастта на вашата майка, баба. Моята майка също така е участвала в такива, да, пее и в църковния хор. Така. И от след това е имало и такъв ръководител, който освен в градски хор е имало. Тя пее много хубаво. И може би аз оттам. Между другото, моя, а пък баща, Бог да го прости, беше свещеник. И той пееше хубаво. И може би това са. Аз казвам, че наследствените качества са от голямо значение. А вие предадохте ли на някого умението за готвене, за пеене? Да, да ви кажа, моята дъщеря също готви, обаче не е такова. Сега е много са заангажирани с работа. Имам внучка и тя повече със съвременните тия компютри се занимават и едва ли ще е такова. Но ми се радват, много ми се радват, когато даже имам такава традиция, когато идват на Великден, ние винаги в баня до обед, някъде до 3 часа си посрещаме гостите. Но след това в 3 часа излизаме на Великденско хоро и играем Лазар, се казва нашият танц. И преди това задължително с моя малък внук Павел винаги си правим снимка. Имам най-малко 5-6 снимки на всеки Великден с него. И той, понеже така младеж и спортува, е много интересно как е. По-нисък, после става колко мен след това, една глава отгоре и така, но уважават моята така влечение към фолклора. А да ни разкажете малко за носията, с която сте облечени? Ами, носиите са тази от нашите баби, но аз не съм коренячка банянка, да ви кажа. Моят баща от Войнягово, майка ми от едно съседно село, но аз от моите, имам брат и сестра по-голями, аз съм родена тук. И въпреки че, нали, не съм, но смятам, че съм банянка. И моята майка, като е дошла, тогава
тя си е набавила, но и моята сватя на свикърва ми на дъщерята, тя ми помогна за някои от частите, които нямам такова, които аз нямам, тя ми помогна. И така, но ги съхраняваме и са, всичко е автентично, няма такова изкуствено нещо. Освен... На колко години е носията? Ами над 100 години. Над 100 години е носията и ние така си я харесваме и другите ни харесват, че сме пъстрички и сме така баби засмяни. Така. Надявам се да им се харесат да. И тези сърмички. Да. Сега какво ги сега правим? Ще ги сложим, слагаме ги в гювеча и ще ги мушним в фурничката да се печат. Гювеча вече извън фурната. Да видим какво сме сготвили. Ами, дано всичко си е получило така сполучливо. Сърмичките са готови, запечени се и можем е така лекичко да ги сервираме в чинийката, като е хубаво, когато, ако не е по време на пости, може да се консумират с кисело млекце. Много е вкусно, като е с киселото млеко. И така, на всеки, който желае, в зависимост от апетита, може, като тук пропуснах обаче малко да кажа, че отгоре, ето както е тези, вижте, когато ги наредих, нали, одевени го видяхме, слагаме няколко от той консервата домата. И може или пресни доматчета, или отгоре доматчетата, които хеми така стават по-киселки и хубави са за яденето. Това е готовият вид вече на сърмичките. Ами, време е тогава, уважаеми зрители, да си запишете рецептата. Постни сърми. Необходими продукти. Листа от лападец 15-20 броя. Пресен лук 4-5 стръка. Морков 1 брой. Ориз 1 чайна чаша. Домати 1 чайна чаша. Сол, джоджен, червен и черен пипер на вкус. Дошли са турци за лъвни маридове и човечина. Дошли са турци за лъвни маридове. Уважаеми зрители, за мен е удоволствие да ви представи следващата участничка, която в групата от баня, която ще готви или по-скоро ще ни разкаже какво е приготвила.
Първо да се представиш. Аз съм Любка Зайкова. Баненска знаха съм от 20 години. Искам да ви представя традиционното ястие ушав, което се приготвя за Коледа. Значи, той е ушав. Едно време не е имало компоти. Избират се най-хубавите зрели плодове. После се изсушават, обаче не на силно слънце. Нарязват се на ситничко, отгоре се слага едно тинзухче, докато така си поисъхнат, да не ги гори слънцето. После се прибират в една хартия на турбичка и се слагат и се консумират повече зимата. Не се слага захар, защото самите плодове си имат захарност и едно време така са ги приготвили. Повече за бъдни вечер се приготвили това ястие. Ама то не е било само за бъдни вечер, защото не е имало едно време компоти. Той като компотче. Или когато мъжете припият по-киселко така да им, се правеше ушавче. Да си пинат на другия ден. Не е имало, нали, компоти. Какво има във вашия ушав? В моят ушав има ябълки и сини сливи. Най-много от тогава такива плодове сушат се и от това се. От сини сливи и от ябълки. Да ни разкажете малко повече за традициите на бъдни вечер и на Коледа тук в Баня. Ами на бъдни вечер, нали, събира се цялото семейство. Това е задължително. Идва си родата, сядат си на масата, приготвят се постни ястия. Или 3, 9, или 12. Орехчета, плодчета са, нали, се слагат, чушки червени, пълнини чушки с орешче. Всичките ястия трябва да се постни. Така, слагаме трапезата. Да, всички около масата, около трапезата, родата си идва, всичко се събира. На този празник той си и свят празник. Какви песни са се пели тогава? Еми, колидарчетата са минавали. Имали и Коледа, имаме и малка група колидарчета, които обикалят селото, пеят, ходят по къщите, колидуват. Кравайчета им правим, даваме им кравайчета. И така, ой, Коледо, мой Коледо. От кого сте приела вие традиция? Да ви кажа, аз тук съм баненска снаха и вече от 10 години съм в групата. В тая нашата групичка, която и не съм още пенсионерка, обаче съм си с тях. И много ми е драго, и много си ми е хубаво. Значи от тях съм си приела традицията. Имам един внук, който и той ме наследи, играй и той. И има приемственост на поколенията във вашия род. Синът ми беше, ама той малко по-срамежливичък и затова така. Добре, да. Тогава нека да сипем от ушафа и да опитаме и какъв да го опитате. А виждам, че се сложи... Индрише. Това Индрише. Е за аромат. Да, за аромат. Може да го опитате и да си кажете мнението. Няма никаква захар. Всичко и... Натурално. Натурално, да. Едно време това си правили, това си хапвали. Вото и мало. Така е било. А после след Коледа, като заколим прасенцата, пражолките почват. Тогава вече други рецепти местни. Да. Точно така. Може да го опитате и да установите. Наистина няма нужда от захар, защото е сладко. Който не знае как се прави ушав, нека да гледа фолклорна трапеза, да следи рецептите и ще се научи да си приготвя не само ушав, а и други традиционни ястия за празници и делници. Ушав. Необходими продукти. Сушени сливи 300 грама. Сушени ябълки 300 грама. Индрише 2-3 листа. Вода 2 литра. Без захар. Уважаеми приятели, надявам се, че и днешният брой на фолклорна трапеза беше и полезен, и интересен за вас. Изказвам огромната благодарност на всички, които взеха участие в заснемането на предходното и това издание на фолклорна трапеза в град Баня. На певиците от групата за изворен фолклор към Народно читалище Св. св. Кирил и Методий 1914.
на тяхната ръководителка, безценната на знание за традициите на Баня, госпожа Иванка Близнакова, на господин Стамен Гешев, кмет на град Баня, на госпожа Мария Митковска, председател на читалището, и на уважаваната и обичаната от нас Мария Генчева, секретар на читалището. На домакините, които ни приеха в дома си за заснемането на рецептите, семейство Николина и Илия Байкартарови. Благодарим ви! Заради хора като вас, България я има. Сега, уважаеми телевизионни приятели, се разделяме с песен на групата за изворен фолклор от Баня. Фолклорна трапеза може да гледате отново следващата седмица. До тогава! Изгазал ми свети Георги, изгазал ми свети Георги, изгазал ми свети Георги, изгазал ми свети Георги. Поникнала летнината, изкласила земнината, поникнала.